Така, някои хора, ама доста, казвам доста, прекаляват със селфитата. Видяхте ли сега? Доста прекаляват. Това е... Ама и как да го кажем? Мания, параноя, като болест. А дори някои си снимат и раниците. Защото били яки, готини. Моята е скъсана. Не толкова яка, но здрава. Доста здрава. О. Мога да ви докажа. Това не е ли здрава, не като у нея? Ох, скъса ми се чантата. Вижда съм хора, които даже нещо правят така с устата си. И е отвратително. Примерно в мола. Харесват някоя дрежка, обличат я и... Оп. И... параноя. Да. И сега ще ви покажем дори на кои места ходят тези